Vamos viver do Jesus, que a gente vive do Jesus. Vive do negócio de Jesus. Vamos sentir do negócio de Jesus. Vamos sentir do negócio de Jesus. Vamos sentir do negócio de Jesus. O gospel de Jesus é sim, negócio. Vive em Deus. Gospel de Jesus é sim, negócio. Prossime. Gospel de Jesus é sim, negócio. E se lide. Gospel de Jesus é sim, negócio. Pro menino. Gospel de Jesus é sim, negócio. Prossime. Tem que fazer a filha do Jesus. Morre-te, Gospel. Volta, Milos. Milos. Smilices, amém. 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 Изповядвам греховете си. Неверието. Изповядвам. Бунта. Изповядвам. В името на Исус. Прости ми, Господи. И спаси ме. И целия ми дом. И целия ми дом. Сега ви давам малко време да изповядате. Една минута да изповядате грехове пред Бога. Господи, напомни на хората, всеки грях, който Господ ви напомня, това, което ви тежи, кажете го на Него. Конкретно, направих това, аборт направих, или откраднах, или излъгах, или каквото и да е, или се разведох, или каквото и да е, изповядай си греха пред Господ и Той ще те измие. Моля те, Господи, кръвта на Исуса да измива всеки грях на това място. Всеки грях да бъде измит, всеки грях да поръсиш с кръвта, поръси с кръвта. Нека кажем в името на Исус, си изповядвам греха. И сега в името на Исус, аз прощавам на всеки човек, на злите човеци. Прощавам на онези, които са ме оправдали, излагали, ограбили. Прощавам на онези, които са ме наранили в името на Исус, за да изпълня Божията воля. Аз прощавам. Амин! Амин! Сега една минута ми дам да кажете имената на хората. Тези хора, дето нито искаш да ги чуеш. Той е човек, дето не щеш да го чуеш. Дето не щеш да го видиш. Неговото име кажи. Този, който несправедливо се отнесъл към тебе. Ще кажеш, как ще му прощи, той ми направи зло. Той, ако не ти е направил зло, някакво да му прощаваш. Прощавайте и ще ви се прощава. Кажи името на най-лошите човеци, които най-лошо. Момиче, което е било изнасилено. Ако искаш да бъдеш свободна, трябва да намериш сила да простиш. И Господ ще те извади и ще те освободи от това, в което си. Този жена, която се е развела, която е преживяла развод, и мъжът е злоупотребил с тебе, трябва да намериш сила да простиш. Нямам време да говоря много по това, просто кажи името на човека, на когото прощаваш. Иван, Драган, Драган, Ганка, Иванка, Драганка и така нататък. Кажи в името на Исус. Аз прощавам. На всеки човек. И прощавам на себе си. Каквото съм направил. И каквото не съм направил. Сега трябва и на себе си да простиш. Има хора, които не се простят. Кажи, прощавам си. Най-големите грешки, които съм направил в живота си.
Най-големите ви провали. Аз имам решение и си прощавам на мене. В името на Исус. Аз приемам Божията любов. Христа Исуса. И отхвърлям отхвърлянето. В името на Исус. Бог ме приема. В Христа Исуса. А нека сега да кажем в името на Исус. Господи. Господи. Аз изповядвам моята вяра. Приемам Исус Христос. За мой Господ и Спасител. За мой Господ и Спасител. Който му е тежко да стои прав като тази сестра си мисли на мястото. Ако има някой, който да вкрони, чувствайте се свободни. Ако искате, дори може и да сте седнали. Няма значение. Сега се молим. Кажете. Аз вярвам. Аз вярвам. Че Исус Христос. Че Исус Христос. Е Синът на Бога. Е Синът на Бога. Приемам го. Приемам го. За мой Спасител. За мой Спасител. И за мой Господ. И за мой Господ. Вярвам. Вярвам. Че Исус умря за моя грях. Че Исус умря за моя грях. И възкръсна. И възкръсна. За моето оправдание. За моето оправдание. Исус е жив. Исус е жив. Господи Исусе. Господи Исусе. Ти си единственият път към Бога. Ти си единственият път към Бога. Аз вярвам в Тебе. Аз вярвам в Тебе. Прости ми греховете. Прости ми греховете. Спаси душата ми. Спаси душата ми. От ада. От ада. Напиши името ми. Напиши името ми. В книгата на живота. В книгата на живота. Завинаги. Завинаги. Благодаря Ти, Господи. Слава на Исуса. Нека кажем амин. Амин. Сега в името на Исус. Аз се отричам. Аз се отричам. От всяко проклятие. От всяко проклятие. В живота ми. В живота ми. Наследствени проклятия. Наследствени проклятия. Домашнина и майчина линия. Домашнина и майчина линия. Отричам се. Отричам се. От клетви. От клетви. Заклинания. Заклинания. Чародейства. Чародейства. Магии. Магии. И се покаявам. И се покаявам. За всяко участие. За всяко участие. В окултизъм. В окултизъм. Спиритизъм. Спиритизъм. И чародейства. И чародейства. Прости ми, Господи. Прости ми, Господи. И очисти ме. И очисти ме. Исус Христос. Исус Христос. Ме изкупи. Ме изкупи. От проклятието на закона. От проклятието на закона. Като стана проклет за мен. Като стана проклет за мен. На дървения кръст. На дървения кръст. Понеже е писано. Понеже е писано. Проклет, който виси на дърво. Проклет, който виси на дърво. Исус увисна. На дървения кръст. На дървения кръст. И в неговото тяло. И в неговото тяло. И с неговата кръв. И с неговата кръв. Аз съм изкупен. Аз съм изкупен. От всяко проклятие. От всяко проклятие. Отричам се. Отричам се. От всяка зла дума. От всяка зла дума. Изговорена срещу мен. Изговорена срещу мен. И срещу моя дом. И срещу моя дом. Отричам се. Отричам се. От всяка зла дума. От всяка зла дума. Която аз съм изговорил. Която аз съм изговорил. Срещу себе си. Срещу себе си. И срещу дома си. И срещу дома си. Няма да умра. Няма да умра. Ще живея. Ще живея. Ще разказвам делата на Господа. Ще разказвам делата на Господа. Сега чувствам, че трябва хора да се покаят от аборти, които са правили аборти, които са, които са участвали в аборти, само че някой ми каза, аз вече съм се покаял. Трябва да се отречеш и ако има такъв дух, трябва да се изгони. Кажи в името на Исус. Се покаявам. От аборти. Извършени от мен. И от моя род. От аз се покаявам. Аз се покаявам. Господи Исусе. Господи Исусе. И се отричам. И се отричам. И разрушавам. И разрушавам. Проклятието на аборта. Проклятието на аборта. На смъртта. На смъртта. И на убийството. И на убийството. Върху мен и рода ми. Върху мен и рода ми. В името на Исус. В името на Исус. Да бъде разрушено. Да бъде разрушено. Проклятието на аборта. Проклятието на аборта. И в името на Исус. И в името на Исус. Заповядвам. Заповядвам. Всеки дух. Всеки дух. Който е дошъл. Който е дошъл. Да краде. Да
разрушава и да убива, да се махне от мен и да се махне от моя дом. В името на Исус. Кръвта на Исуса да бъде поръсена върху мен и моя дом. Дух, душа и тяло. Призовавам свята на кръв. Върху мен и думът ми. Господи Исусе. Кръвта на победата. И кръвта на живота. Да бъде поръсена върху нас. Сега. В името на Исус. Нека огъня на Святия Дух. Да слезе върху нас. И да ни изпълни духът, душата и тялото. Огъня на Святия Дух. Огъня на Святия Дух. Огъня на Святия Дух. Аз се отричам от всяка болест в мен и в думът ми. Господи Исусе, аз ти благодаря, че ти взе на себе си моите немощи. Ти понесе моите болести. Твоите рани аз съм изцелен. Господи Исусе, ти взе на себе си на дървения кръст всичките ми болести. Ти понесе на кръста всичките ми немощи. С твоите рани аз съм изцелен. И в името на Исус, всеки болестотворен дух, да напусне мен и думът ми, връзваме и изгонваме всяка сила, която носи болести, робство и проклятие, да напусне в името на Исус. Не те искам. Аз приемам само от Бога. От Бога изцеление. От Бога освобождение. От Бога живот. От Бога благословение. Чрез кръвта на Исуса. Чрез името на Исуса. И чрез Святия Дух. Изпълниме Боже с Твоята благодат. Христовата благодат. Благодат върху благодат. Върху мен. И върху моя дом. Всяко зло. В дума ми. Да напусне. Всяко зло. В дума ми. Да се разруши. Всяка тъмнина. В дума ми. Да напусне. Да бъде светлина. Да бъде светлина. Да бъде светлина. Да бъде светлина в ума ми. Да бъде светлина в емоциите ми. Да бъде светлина в волята ми. Да бъде светлина в тялото ми. Да бъде Христовата светлина в мен. Да бъде светлина в децата ми. Да бъде светлина в дома ми. Да бъде светлина в служението ми. Да бъде светлина в църквата ми. Да бъде светлина в работата ми. В името на Исус. В името на Исус. Всяка клопка. Примка. Стратегия. Тактика. На Сатана. Срещу мен и дома ми. Да бъде разрушена. Да дойде Божието царство. И да бъде Божията воля. В мен. И в моя дом. В тялото ми. И в моя дом. В името на Исус. Сложи ръка на пълното място. И кажи в името на Исус. Ти болест. Ти не си от Бога. Ти не си от Бога. Това не е твоето място. Това тяло. Това тяло е купено с цена. Цената е кръвта.
Цената е кръвта. Цената е тялото на Исус. Цената е тялото на Исус. Ти болест. Ти болест. Нямаш право над мен. Нямаш право над мен. И нямаш право на дума ми. И нямаш право на дума ми. Аз имам власт. Аз имам власт. Която Бог ми е дал. Която Бог ми е дал. В името на Исус. В името на Исус. Над змии и скорпиони. Над змии и скорпиони. И цялата сила на врага. И сега ви връзвам. И сега ви връзвам. Духове на болест. Духове на болест. И ви заповядвам. И ви заповядвам. Вън от мене! Вън от мене! Вън от дума ми! Вън от дума ми! Вън от децата ми! Вън от децата ми! Ти болест! Ти си победена на кръста! Ти дяволе! Ти дяволе! Ти си победен на кръста! И аз те побеждавам! И аз те побеждавам! Чрез кръвта на Исуса! И чрез Божието Слово! Ти болест! Излез от мен! Сега! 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 Вън! Вън! В името на Исус, болест, излез от мене и не се връща никога. Никога! Иди там, където Господ е заповядал. Иди там, където Господ е заповядал. Излез от мен! Излез от дома ми! Не се връщай в мене! Не се връщай в мене! Кажи в името на Исус, аз приемам изцеление, аз приемам изцелението на кръста, аз приемам изцелението на кръста, аз приемам изцелението на кръста, в името на Исуса, аз приемам изцелението на кръста, аз приемам изцелението на кръста, аз приемам изцелението на кръста, кажи в името на Исус. Аз приемам изцелението на кръста. Каже Бог Дон! Сега ти Дух Йога! Сега ти Дух Йога! Сега ти Дух Йога! Сега ти Дух Йога! Името на Исуса Христа! Боле си Бог! Demonite na puska, demonite na puska, demonite na puska, demonite na puska.
Исуса Христа. Во имя Иисуса Христа. Во имя Слава Иисуса! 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 Исус каза, ако аче Божи Дух и Слово обезовете, тогава Божито Царство не е дошло върху вас. Нека да дойде Царството. Нека да бъде волята ти, както и на небето, така и в сърцето ни. Да дойде Царството ти. Да бъде волята ти. Както на небето, така в душата ми. Да дойде Царството ти, Исусе. Да бъде волята ти. Както на небето, така и в тялото ми. Да дойде Царството ти. И да бъде волята ти. Както и на небето, така и в дума ми. Във семейството ми, в децата ми, в името на Исуса. Айде сега дигаме ръце. Искаме кръщение със Святия Дух и огън. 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 Святые духи! Огън! Думайте да умрат. Думайте да умрат. Думайте да умрат. В името на Исус. Думайте да умрат. От корен. Всеки корен на тумор да умре. Всяко семе на тумор да умре. Всеки корен на тумор да умре. Всяко семе на тумор да умре. В името на Исус Христос. Тумори вън! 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 В името на Исус. Астма. Бронхит. Пневмония. Туберкулоза. Всяко ти болест на головете. Ние ви връзваме. В името на Исуса, астма, излез, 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 вън, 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 в името на Исуса. Дишайте дълго в астмата и излиза. Вън, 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 астмата да излезе в името на Исуса. Астма, вън, астма, вън, астма, вън, групи, вън. Всякакви възпаления, нека кажа възпаления, инфекции, в името на Исус, върло тялото ми, възпаления, инфекции, върло тялото ми, в името на Исус, всеки израстък, който ме е от Бога,
Da se răstupi. Da se răstupi. În imenul lui Iisus. Se chis rasta. Tot diavola. Da se răstupi. În imenul lui Iisus. Se chis rasta. Votul e al Boga. Da se răstupi. Va fi metul Iisus! Vive tu Iisus! Oh, depresia! A, sunt fără depresie și a, sunt fără depresie, da! O fără-l frăga! O fără panică, da! O fără mocianie, da! Eu va fi metul Iisus! Azi îi răpugam, da! Haideți să omene! Ei se vrășite povece! Prima Duh na radost! Prima Duh na mir! Prima Duh na sila! Prima Duh na ljubov! Prima Duh na ljubov! Va vivetul na Iisus! Depresia! Vân! Vivetul na Iisus! Oceanie! Vân! Vivetul na Iisus! Bezisolnița! Vân! Vivetul na Iisus! Otfântene! Vân! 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 Depresia! Slez va fi metul lui Iisusa! Depresia! Da tu fi gorata! Strahuve! Всички видове страхове! Паника! Вън от мене! Вън от мене! Наследствени духове! Наследствени духове! Опашния ми дом! Опашния ми дом! Наследствени нечисти духове! Опашния ми дом! Вън от живота ми! От името на Исус! Наследствени зли духове! От майчиния ми дом! Излезте от живота ми! Излезте от дома ми! В името на Исус! Дух на провал! Махни се от мене! Махни се от дома ми! Провал! Вън! Отхвърля провала! Съм повече от победа! Чети с Христос! Святи Дух! Ме води в победа! Винаги! Аз съм победител! Побеждавам чрез кръвта! Побеждавам чрез Сина! Слава да бъде на Исус! Благодарим ти, Господи! В името на Исус! Обезкуражаване! Да излезе от мене! Вън! В името на Исуса! Самоубийство! Отричам се от Него! Отхвърлям самоубийство! Покайвам се от самоубийство! Всеки опит за самоубийство! Покайвам се! Изповядвам го! Освободи ме, Исусе! Освободи ме от самоубийство! Господи Исусе! Аз се отричам! И се покайвам! И го разрушавам това проклятие! На самоубийство! В името на Исус! Нека слава Бога! Да слезе на колене! Господи Исусе! Ти си моят освободител! Стои се за мене! Дай ми живот! Дай ми изобилен живот! Дай ми вечния живот! Аз се обичам! Във всяка мисъл! Си всяко дело! Не съм убийство! Живот! Приемам живот! Приемам живот! Христовия живот! Заповядвам на тялото си! Бъди изцелено! От името на Исус! Заповядвам на органите си! Бъдете изцелени! В името на Исус! Тяло мое! Бъди изцелено! Семейство мое! Бъди освободено! Семейство мое! Бъди спасено! Семейство мое! Бъди изцелено! В името на Исус! Аз се отричам! От проклятието на бедността! Исус се на себе си!
на Голготския кръст. Нашата мизерия. Нашата бедност. И заповядвам. На този дух на бедност. Нето има. Излез от мен. Излез от дума ми. Не си добре дошъл. Спорът живота ми. В името на Исуса. В името на Исуса. Приемам изобилие. Приемам изобилие. Чрез кръвта на Исуса. Приемам изобилие. От небесата. Господи Исуса. Излей благодата си. Излей благодата си. Измий ме с кръвта си. Изчисти ме с кръвта си. О, Господи Исуса. Благодаря ти, Господи Исуса. Подавам ти слава и хвала. В името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. Приемам. Чудо от Бога. Чудо от Бога. Приемам чудо от Бога. Отдавам слава на Бога. Отдавам слава на Бога. За чудесата. Отдавам слава на Бога.